Баба Яга най-богата, това е факт, дори хейтерите знаят, тя е хит. Баба Яга най-богата, гифтовете хвърчат при нея. Всичко забелязва, няма ви прощава, тя ви знае номерата и няма да мълчи. Баба Яга няма да мълчи, Баба Яга няма да мълчи. Тя не спи, тя гледа, всичко чува, по-интелигентна е, той ви побърква. Мислиш, че си скрит, че я лъжеш без вина. Баба Яга те чете, като книга от корица до среда. Баба Яга най-богата, гифтовете хвърчат при нея, братя. Всичко забелязва, няма да прости, тя ви знае номерата и няма да мълчи. Баба Яга няма да мълчи. Не я подценявай, не я провокирай. Баба Яга е тиха, но когато реши, всичко пламва и всичко се върти. Няма нужда от интриги, тя ги вижда с очи. Баба Яга няма да мълчи, не, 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 не. Баба Яга най-богата, гифтовете хвърчат при нея, братя. Всичко забелязва, няма да прости, тя ви знае номерата и няма да мълчи.